уважаеми дами и господа. На първо място бих искал да изразя радостта си от провеждането на тази конференция и искрено се надявам тя да допринесе за по-задълбочено опознаване между страните по пътя на Куприната и потенциала на България като част от Черноморския регион. Благодаря на госпожа Михайлова и останалите приятели от Дипломатическия институт, че ми предоставят пълен комфорт и свобода относно темите и съдържанието, по които ми се иска днес да споделя с вас. На повечето форуми и конференции, в които съм взимал участие, се разглежда България предимно от икономическа гледна точка. Ниски данъци, ниски цени на суровини, ниски работни заплати, които са факти и след малко ще стигнем до там. Но като китаец, който е дошъл в България на 4 годишна възраст, учил и развива бизнес тук, искам през малко по-различна призма да разкажа за България на нашите гости от чужбина. Тъй като аз лично съм човек, който се интересува от история, искам много накратко да разкажа за някои периоди на българската история, които според мен ще са полезни и интересни за хората, които искат да изградят и развиват отношенията си с тази страна. България е страна с над 1100 годишна история. Както се вижда на картата, територията е включвала днешна Северна България и части от Румъния, Молдова и Украйна. Най-голяма територия притежавала през 9 век, по времето на цар Симеон I, стигайки на север до Словакия, на изток до Русия и юг до Южна Гърция. Граничила е с 3 морета, факт, с който до ден днешен много българи се гордеят. От края на 14 до края на 19 век, продължение на близо 500 години, е била под османско владичество. През този период са живяли някои от най-достойните и известните български революционери, поети и национални герои. Обявява независимост през 1908 година. Губи Първата и Втората световна война, вследствие на което границите се свиват до днешните. Всички знаем, че по време на война превземането и притежаването на повече територии и население е от ключово значение от изхода на войната. Но историята много пъти не доказва, че има още един елемент, който е много по-важен от притежаването на всякакви територии, и то е да спечелиш сърцата на хората. По времето на Втората световна война в България, която бе съюзник на Германия, биват спасени над 50 000 евреи. Българската православна църква е единствената религиозна институция под влиянието на Хитлер, която публично и официално заявява своята позиция против убиването и абортирането на българските евреи. Правим впечатление, че много мои сънародници не са запознати с този факт. А независимо дали един чужденец ще бъде България като инвеститор, имигрант или турист, е длъжен да знае това, тъй като то говори много за народопсихологията на българите и тяхното отношение към чужденците като цяло. По време на Втората световна война България не е имала нито един убит или депортиран евреин. За това си дело Българската православна църква е номинирана за Нобелова награда за мир в началото на тази година. Заслугата, разбира се, е на целия български народ. Това, което виждате изписано на китайски, е един израз, който някакси винаги ми сплува в съзнанието, когато се сещам за събития, подобни на спасяването на българските евреи. Същността на една армия не е в нейната численост, а в нейната смелост и решителност. Същността на водачите й не е в тяхната смелост, а в тяхната визия и стратегия. България става член на НАТО през 2004 и член на Европейския съюз през 2007 година. България, въпреки че в сравнение с Китай не е толкова голяма по площ, но има много сектори, които имат потенциал. И според мен тя трябва да се възползва от глобализацията днес и да работи с чуждестранни партньори, от които да придобие пазар, стратегии, добри практики и ноу-хау. Разбира се, в същото време да защитава своя интерес и интереса на българските граждани. Понеже нямаме достатъчно време да говорим за повечето сектори, си позволявам да посоча някои от тях, които според мен са подходящи за партньорство с Китай. България традиционно била и сега е много силна в земеделието. Това е един сектор, който е доста перспективен, дисциплиниран и регулиран. Произвежда много качествени и по-важното продаваеми продукти.
Разказвам за този сектор не защото има много селскостопански продукти, които според мен си заслужава България да изнася за Китай. Има такива, но моята идея е по-скоро за китайски фирми да развиват този сектор тук и чрез това да разширява своя капацитет, пазар и влияние в Европа. Китай има ресурсите, духа и дисциплината, които може да пренесе в България и да създаде добавена стойност на двете страни. Чувал съм доста различни притеснения от китайски компании относно развиване на земеделие в България, но искам откровенно да заявя, че по-голяма част от страховете са породени от неинформираност и недоверие. Много ми е неприятно, когато някой мой сънародник каже, че България не иска да развива земеделие, защото е чувал различни истории. Винаги отговарям, че специално земеделието е основната дейност на нашата група. През последните 3 години ние сме инвестирали над 16 милиона евро в закупуване на ниви, лозя, машини, ноу-хау, провеждане на обучения и така нататък. Обработваме земи, отглеждаме грозде, продаваме продукцията съвсем спокойно, безпроблемно. Проектите ни и субсидиите по тях в почти всеки прием са едни от най-големите. И до този момент не сме срещали дискриминация или да са ни създадени умишлено или целенасочено проблеми или натиск. Третирани сме съвсем обективно и справедливо. Дори повечето хора се радват, че има китайци в България, които се развиват в тази сфера. Разбира се, има някои фундаментални различия в начина на работа в земеделието между Китай и България. Но в никакъв случай това не са пречки, които могат да спрат някого, ако този сектор му е интересен. Друг сектор, за който се очудвам защо няма съществени инвестиции от Китай, е аутсорсинга. Доста ми е странен този факт, но може би нямам достатъчно информация или наблюдения. Много пъти съм провеждал разговори с мои колеги и партньори от Китай, конкретно за този сектор, и всички сме били съгласни, че този сектор има голям потенциал за работа с китайски компании. Един разумен вариант на работа би бил китайска или всяка друга компания, която има или се стреми към европейски пазар, да внесе в България суровия материал или полуготовия продукт, да го преработи в България до крайен продукт и без мито и всякакви ограничения да ги продава в Европейския съюз. За пример ще кажа, че на времето така правяха SVA и първата им реално работна година, мисля, че 2008 или 2009, печалбата им беше над 12 милиона долара, а изпълняваха по-малко от 50% от поръчките си. Продуктите си продаваха във Франция и Испания. А от създаването си тук, през 96 или 7 година, в продължение на над 10 години, те на практика не са работили, тъй като нямаха нито едно от предимствата, които имаха след като България влезе в Европейския съюз. Успяваха да се възползват от техната работна ръка в Китай и от техната работна ръка в България, а крайният продукт се продаваше в Европейския съюз, чиято покупателна способност не е никак за подценяване. Успяваха да избегнат митата и най-важното квотите, които Европейския съюз бе наложила срещу техните продукти, ако се внасяха директно от Китай. България притежава редица предимства. Някои от тях са близо 30% от населението, притежава университетска степен. В над 90% от гимназиите се учи поне един чужд език, а в над 70% поне 2 чужди езика. Валутата е фиксирана към еврото, данъкът печалба е 10%, а страната има и положителен кредитен рейтинг и така нататък. Част от работния процес тук са изнесли HP, Coca-Cola, IBM, Google, SAP, Microsoft. В България се правят части за Mercedes, Citroen, Opel, Volkswagen и други. В този ред на мисли смятам и се надявам, че китайските организации и китайските компании ще обърнат по-голямо внимание на България в тази насока. Други сектори, които са перспективни, са туризма и минералните бани. България има страхотни минерални бани и този сектор тепърва ще се разраства. Конният спорт в България също е много високо ниво. Скоро разбрах, че двама от българските треньори, които работят в България, с по-високо ниво на образование от едни от най-известните треньори в Сингапур. А Сингапур е една от най-развитите страни по отношение на конен спорт. Те дори заедно са били колеги в университета в България, а той дори е с един ранг по-нисък от двамата българи. Такива примери има много. Искам да изтъкна просто, че България е силна в много сфери, но по една или друга причина
не е успявала да се популяризира достатъчно, поне в Китай. И се надявам, че с течение на времето, с общи усилия, България стъпка по стъпка ще покаже повече и да доразвие своя потенциал. В България китайската общност не е толкова голяма. В страната живеят приблизително 2500 китайци и може да са по-малко. Преди години бяха доста повече, но след кризата и възхода на китайската икономика, много от тях са се върнали в Китай. Тези, които пребивават тук, по-голямата част развиват бизнес, търговия на едро, както и китайски ресторанти. Тъй като има езикова бариера, това са двете области, в които един китаец най-лесно може да стартира бизнес в чужбина. Долу са изброени някои от китайските фирми или компании с китайски собственици, които развиват различни дейности в България. Тук искам да кажа няколко думи за китайската култура и история и тяхното значение при взаимоотношенията конкретно с Китай. Китай има малко по-дълга история от България и е преживявала добри и лоши времена. Нацията има сравнително богат житейски и исторически опит. И за мен това е най-ценното, което Китай, въз основа на което Китай може да работи с България. Инвестирането на пари и внос на стоки от Китай е много хубаво, но безценно ще бъде инвестирането на опит и внос на култура. Сегашното икономическо, финансово и политическо състояние на Китай в никакъв случай не показва какво е Китай. Това са резултатите. Един човек трудно може да разбере истинския Китай, ако не познава нейната история, дух и култура. Това са елементите, които са изградили и крепяли страната през нейната 5000 годишна история. Духът и дисциплината са това, което са накарали китайците да построят Великата китайска стена преди 2000 години. Или най-дългия мост в света преди 2 години. Преди векове традициите, културата и писмеността са това, което са крепяли при китайския народ, когато хора от други етноси и националности са превземали и управлявали страната. Например, до преди 100 години в Китай прическата и облеклото са били по-важно от човешкия живот. И това са били критерии и знак дали нацията е стабилна, а не числеността на населението или неговите финансови възможности. Китай и България като държави, както китайските и българските граждани, имат различни виждания, ценности, идеи и цели. Това е и причината много да ми се иска китайската култура като цяло да намери път постепенно да се рекламира и интегрира в България. И съм сигурен, че инициативата Пътя на Куприната ще окаже голям ефект в тази насока. Китайската история, китайската традиционна медицина, китайските бойни изкуства, китайската философия. Всичко това, според мен, би било полезно да се популяризира тук. Защото само по този начин, по мое мнение, България може да работи с Китай. И то дългосрочно, устойчиво и приятно. Би било хубаво да се знае, защо преди повече от 1800 години Пътя на Куприната е изграден по сухопътен път. Това ли е била първоначалната идея и ако не, как се стигнало до нея? Защо векове след това сухопътният маршрут става морски? Защо Китай не е имал нейни колонии, когато много други по-слаби империи дори са имали? Децата в Китай какво изучават сега? Колко часа в денонощието отдават на учене, колко тежат раниците им? Един китаец днес на средна възраст, колко човека му се налага да изхранва? Успява ли или не? Кои са важните празници? От кога са те? Кои са националните герои и какви са техните дела? Китайците симпатизират днес повече на тези, които са успели в делата си или на тези, които не са. Днес в Китай какви филми се правят? Какви сериали се гледат? Що за хора са главните герои в тях? И защо харесват едните, а мразят другите? Китайците какви качества харесват и какви не харесват в един човек? И при какви ситуации биха били искрени и при какви не биха? Китайските управляващи какво най-харесват и какво най-не харесват? От какво най-имат нужда и от какво нямат никаква нужда? Посочвам конкретно тези въпроси, тъй като голяма част от тях коренно се различават от менталитета и логиката на българите. И това не е лошо, но е нужно да си зададем тези въпроси и да се анализират отговорите.
за да можем в един момент да изградим един коректен и точен профил на Китай и нейните граждани. Въз основа на този профил вече би могло да се изработят дадени стратегии и пътни карти, по които да се действа. Ако всичко това се направи добре и правилно, финансовите инвестиции от Китай ще си дойдат от само себе си. Сигурен съм, че в един момент няма да можем да ги спрем и ще се наложат да се изработят други варианти как да се ограничат. Мисля, че годишно България издава около 3000 визи на китайски граждани. Много ще се радвам един ден, когато те станат 300 000. И според мен в близко бъдеще това е съвсем постижимо, реалистично, но е нужно усилена работа и малко търпение. Тъй като напредваме във времето, бих искал да кажа за заключение. За България искам да кажа, че е една наистина толерантна, красива и перспективна страна, която, разбира се, има и своите слабости. В никакъв случай не казвам, че тя е перфектна. Никоя държава не е. Има проблемите и предизвикателствата, която има всяка друга страна по света. Някои хора не искат да учат, други не искат да работят, а трети рушат вместо да изграждат. Но като цяло, поне в моята представа, в България част от хората може да са бедни на пари, но не и на идеи. Страната не е най-развитата в Европейския съюз, но е една от тези с най-голям потенциал. Има много образовани, работливи и амбициозни млади кадри. Имало е славно минало, според мен ще има и блестящо бъдеще. Важното е да има доверие и единство между управляващите народа, а те заедно да имат оптимизъм и постоянство. България се намира на този етап от развитието си, който все още съществува много възможности за партньорство с Китай и много други страни. Намира се в златната среда, при която ако успее да изиграе картите си по правилния начин, остане силна, запази положителните си качества, придобие в същото време нови знания и опит, би могла отново да стане водеща сила в региона. И България, и Китай имат своите силни страни, която другата страна не притежава. И би била голяма загуба и за двете страни, ако не успеят да намерят правилния начин, да си ги споделят и асимилират. В Китай имаме израз, че едно нещо, за да се случи, трябва да са налице точното време, място и хора. В духа на днешния форум, вярвам, че България с подходящите партньори от Китай и всяка друга държава по пътя на Куприната, в точния момент и точното място може да се постигне резултати, които поколенията след нас да се възползват и да се гордеят. Благодаря.